монофобия, страх от това да останеш сам. Какво е монофобия? Монофобията, понякога наричана автофобия, еремофобия или изолофобия, е страхът от оставане сам. Монофобията представлява състояние на силен страх от оставане сам или изоставене, което причинява изключително безпокойство, далеч надхвърлящо действителната заплаха или преживяване. Страхът е толкова силен, че оказва влияние върху ежедневното функциониране. Някои специалисти по психично здраве може да сметнат монофобията за ситуационна фобия, която е вид специфична фобия силен и рационален страх от обект или ситуация, които представляват минимална реална опасност. Въпреки това, страховете, свързани с монофобията, обикновено са по-сложни и често проистичат от други психиатрични проблеми, като тревожност, разстройства на настроението или разстройства на личността. Ситуационните фобии възникват при условия, които обикновено не са заплашителни или тревожни за повечето хора. Когато страдащите от монофобия са изправени пред идеята за изолация, те обикновено изпитват симптоми на силна тревожност. Монофобия не означава просто наличие на страх от оставане физически сам. Тя също е чувството за липса на обич или игнориране. Това може също да означава страх от раздяла с конкретен човек. Какви са симптомите на монофобия? Подобно на повечето фобии, страхът от самота има както психически, така и физически характеристики. Страдащите от монофобия изпитват симптоми, когато са сами или са изправени пред идеята да бъдат сами. Симптомите на страх от самота включват средна точка болестен страх и безпокойство при усещане за физическа самота. Средна точка силно безпокойство и тревожност само при мисълта за изолация или уединение. Средна точка силна тревожност която е непропорционална на реалната опасност от оставане сам. Средна точка – изпитване на чувства на предстоящо бедствие или гибел при оставане сам. Средна точка – извършване на изключителни усилия от страна на потърпевшия да избегне оставането сам. Средна точка – чувство на изолация и самота, дори при наличие на тълпи или групи от хора в обкръжаващата среда. Средна точка – гадене или дискомфорт в корема. Средна точка – затруднено заспиване средна точка паническа атака. Какви са причините за монофобия? Фобиите предизвикват стресова реакция, известна още като реакция на борба или бягство. Има няколко причини тази реакция на стрес да се задейства от страх от оставане сам, включително средна точка – генетична предразположеност. Известно е, че гените и наследствеността играят роля при появата на фобии и други тревожни разстройства. Средна точка – наблюдаване състоянието може да бъде придобито в детството, чрез наблюдаване на пристъп на фобията при член от семейството. Средна точка събитие. История на травматично преживяване като изоставяне или загуба на родител или лице, което се грижило за дете, може да допринесе за развитие на фобията в неговата зряла възраст. Прочети още на Фобия от оставане сам, монофобия, вертикална черта пулс, BG, HTTPS, WWW, пулс, BG. Здравомц 31. В оставане съм монофобиян 46748. Страх от самота често е наричан бич на съвремието. Понякога имаме проблем, с който трябва да се справим. Друг път имаме страх от проблема, който е дори по-лош от самия проблем. Например, самотата е епидемия, която засяга много хора. Трудно е да се справим с нея. Но това, което често се пренебрегва, е страх от самота, който може да бъде също толкова голямо предизвикателство а понякога дори и много по мащабно и всеобхващащо за мнозина. Страх от самота наистина е сериозен проблем на съвремието и има епидемиологични размери в ежедневието на хиляди хора от всякакви възрасти по света. Ако вие предстои или вече се борите с страх от самота, може би е успокояващо да знаете, че ами, че не сте сами в това. Ако изпитвате страх от самота, следната статия съдържа някои полезни съвети и насоки за преодоляването му, така че останете средовете по-долу. Страх от самота и какво е самотата? Страхът от самота, наричан още монофобия или автофобия, е по същество безпокойство и тревожност от това да бъдеш сам. Страх от самота често не засяга настоящия момент. При много хора този страх се изразява не в безпокойство за това, че са самотни в настоящия момент, а от страх как може да се чувстват, ако останат сами в бъдеще. Страхът от самотата може да се прояви в няколко различни форми. Средна точка страх да живееш сам или да си сам вкъщи. Средна точка притеснение за раздела с конкретен човек, като дете, родител или партньор. Средна точка страх да бъдеш на публично място, без някой, който познаваш да е с теб. Средна точка тревожно очакване на бъдещето, в което ще си сам. Чувство на самота. Важно е да се отбележи, че има разлика между самотата и страх от самота. Самотата е действителното състояние на чувство на тъга в момента, в който сте сами. Страхът от самотата е притеснение, че ще останете сами в някакъв бъдещ момент. Независимо дали след 5 минути или в далечното бъдеще. Трябва да се отбележи също, че чувството на самота може също да предизвика страх от самота. Може да ви помогне да четете книга сами в дома си или да упражнявате друго любимо занимание или хоби, когато започнете да се чувствате самотни. Но има случаи, в които, когато започнете да се чувствате самотни в даден момент, умът ви започва да мисли, че винаги ще бъдете сами или че нещо лошо ще се случи, когато сте сами. Това отключва страха от самотата. Страх от самота. И страх от раздела. Страхът от самота има много общо с тревожността или страха от раздела. По-специално, когато хората се страхуват да бъдат разделени от конкретен човек, това много прилича на тревожно разстройство от раздела. Фобиите също попадат в категорията на тревожните разстройства и можете да развиете фобия от самотата. И така, кога е тревожност и кога е просто страх, което може да бъде еднакво стресиращо и неприятно? По същество, всичко се свежда до интензивността на страха човек може да не отговаря на клиничното определение за тревожно разстройство, но все пак да има страх от самотата. Безпокойството е безпокойство за бъдещето. Може да доведе до проблеми с физическото и психическото здраве, като очестено дишане и проблеми със съня. Страхът да останеш сам е форма на тревожност, въпреки че може да няма всички диагностични критерии за конкретно тревожно разстройство, като страхът от раздяла, например. Какви са симптоми? Както можете да предположите, някои от симптомите на страх от самота са подобни на симптомите на тревожност. Други са по-специфични за страха от самота. Ето някои от най-честите симптоми. Средна точка – неспокойни, тревожни чувства. Средна точка – постоянно запълване на празно пространство с телевизия или друго бърборене, което да разфокусира и разсея ума ви. Средна точка – затруднено дишане. Средна точка – замаяност. Средна точка – страх да останеш сам и или да остарееш сам. Средна точка страх от изоставяне. Средна точка – страх от непознати, натрапници и или шумове. Средна точка – усещане за обреченост. Средна точка – не отстоявате себе си в отношенията, защото се страхувате да загубите човека. Средна точка – пристъп на паника и паника атаки. Средна точка – учестен пулс. Средна точка – натрапчиви мисли за това, че сте необичани, игнорирани или нежелани. Средна точка – треперене и изпотяване средна точка, прекарване на време с хора, които не ви харесват, само за да избегнете самотата. Средна точка, проблеми с концентрацията, фокусирането или ясното мислене. Средна точка, притеснение от нараняване. Кей, ак да се справим с страха. Тъй като знаем, че страхът от самота има прилики с тревожността, това ни дава някои улики за справяне с със състоянието. Дълбокото дишане, прогресивната мускулна релаксация, медитацията на вниманието, движението, Танц или стречинг и други дейности, които ви въвеждат в тялото ви и в настоящия момент, могат да ви помогнат да се справите, когато се появи страхът от самотата. Намирането на нещо, към което да насочите вниманието и фокуса си, също може да помогне. Пускането на музика, гледането на филм, който обичате, или приготвянето на любима храна може да помогне. Обърнете се към хората и местата, които ви предлагат опора и разбиран, за да не се чувствате социално изолирани. Това може да изглежда така. Средна точка съставете списък с хора, които се грижат и интересуват от вас и се свържете с тях. Средна точка обаждане на приятел или член на семейството. Средна точка да отидете на разходка из квартала и да поздравите познати лица. Средна точка присъединяване към група за поддръжка, онлайн или офлайн. Средна точка правете планове за среща с приятел. Средна точка водете кучето си в парка за кучета. Въпреки това избягването на стресиращи фактори за безпокойство. Включително стресиращи фактори на вашия страх от самота, понякога може да влоши проблема в дългосрочен план. Ето защо е важно да балансирате тези разсейвания с практикуването на изкуството да бъдете сами. Ако страхът ви от самота може да е свързан с проблеми с привързаността в детството, травма или проблеми в отношенията, тогава може да бъде изключително полезно да потърсите терапевтична подкрепа, за да преодолеете тези предизвикателства. Разглеждането на тези основни проблеми може да помогне за разрешаването на страха от самотата в настоящия и бъдещите моменти.